Добър вечер! Днес ще проведеме първата част от процедурата по обществено обсъждане, а именно представянето на проект за подробен устройствен план и изменение на план за регулация в териториален обхват на УПИ-1, УПИ-2, УПИ-4, УПИ-5 от квартал 3 и уличната регулация между осови точки 119 и 120, осова точка 117 и 118, осова точка 145, 148, 149 до 150 и квартал 6, улична регулация от осова точка 145, 146 до 147, местност Младост 2, район Младост. На днешната среща, както вече казах, ще представиме проекта, след което ще имате възможност в срок до 24 март включително да подавате по електронната поща или в деловодството на район Младост вашите писмени становища, мнения и предложения по проекта. Проектът е възложен за изработване от кмета на район Младост, като целта на проекта е върху част от територията на Младост 2 да бъдат обособени паркинги като част от уличната регулация. Някои от тях са съществуващи и в момента се използват, но не са обособени като такива в действащия подробен устройствен план. Друга част от тях са разширения с предвиждане на нови паркоместа. Предполагам, за всички е ясно каква е причината да се инициира този ПУП. Навсякъде в район Младост, както и в други райони на Столична община, има съществен недостиг на паркоместа. Сега, ако трябва детайлно да разгледаме предложения проект, предвижда се срещу блок 250, източно от него, се предвижда джоб към улицата за паркинг. В момента се паркира там, но нямаме възможност да поддържаме настилките, когато паркингите не са регламентирани в подробния устройствен план. Другия предвиден паркинг е в тази част между блок 208 и 215, където също и в момента се паркира. След това западно от блок 213. Тук една част от паркинга е съществуваща и предвиждаме също разширение в северна посока. И също така източно от блок 213, зад този кръвпос или хидрофор, може би, не знам. Също предвиждаме един нов, макар и малък паркинг. Сега, на днешната среща, след малко ще ви дадем възможност да се включите, както с въпроси по проекта, така и нещо друго, ако искате да споделите, свързано с този проект. Вашето включване може да се осъществи чрез писане в чата, след което ще пуснем звука на вашия микрофон. Заповядайте. Моля, чрез уведомление в чата да ни дадете знак, ако искате да се включите.
През това време ще ви кажа, че след като приключи срока за подаване на писмени становища, мнения и предложения, който е до 24 март, ще проведем заключителната дискусия по общественото обсъждане на 27 март, отново от 17:30 часа в онлайн среда. Линка за включване е публикуван на сайта на района. Мога да ви кажа също, че вече е постъпило едно мнение по този проект, макар че все още не го бяхме представили. Явно са се запознали хората. Предполагам, ще има още мнения и становища постъпили. Те ще бъдат публикувани на сайта на района, както и на сайта на НАК и на Столична община след изтичане на срока за подаването. Заповядайте, виждам, че има 3 включили се участници. Ако някой желае да се изкаже, моля да подаде сигнал чрез писане в чата. Господина, който е на камерата, като че ли ни подава знак. Секунда. Пускам ви микрофона, господин Николов. Чуваме ли се? Здравейте. Чуваме се, заповядайте. Здравейте. Казвам се Никола Николов и съм упълномощен представител на собственик на поземлен имот 6834.49.1.173, част от съществуващият УПИ-8 по стария план. Включвам се в това обсъждане, за което съм благодарен, че имам възможността да изкажа мнение и становище. Собственик на този имот е Sea Energy Solar ЕООД. Включете звука ми. Така. Чуваме се, нали? Ало? Чуваме се, да. Чуваме се, да, благодаря. Запознахме се в детайли с проектоплана, който е публикуван за обществено обсъждане и се включваме като заинтересована страна в качеството на собственици на част от УПИ, съществуващия част от УПИ 8-173. Считаме, че нас също ни касае като заинтересована страна, в предвид на това, че в плана, който е публикуван, ни касае за част от нашия имот, който е в съществуващия нов в УПИ-4, който е контактен на нашия имот, както и в УПИ-2, където предходния и съществуващия проектоплан имаме и части, които следва да бъдат по регулационната линия отнети. Нашето предложение от тази гледна точка, и ще сложим мотивирано предложение за становище, бихме желали да не се включва регулационната линия по съществуващата регулационна линия в съществуващия предходен и проектоплан, а регулационната линия да мине по съществуващите имотни граници. Това е не просто желание да се запази нашата собственост, но и в предвид на това, че в южната част, юго-източната част, през нашия имот около, може би, 800 квадратни метра, минават инженерни инфраструктури, топлопровод, колектори и така нататък. И не бихме могли да се възползваме от тъй нареченото застрояване, което е дадено в предходния и в настоящия проектоплан, а именно подземни гаражи. Считаме, че бихме могли да бъдем страна в тази заповед за създаване за нова регулация в контекста на всичките в духа на съществуващи паркинги и разширяване на паркирането,
като имаме възможност ние сами да участваме със собствена инвестиция, като изпълним бъдещия план, построявайки подземен паркинг и съответно възможност за евентуално надземен паркинг за целите на обществените нужди. Така че бихме искали да маркираме именно това. Желаем да бъдем отделени в самостоятелно урегулиран поземлен имот 8, в който този УПИ-8 съществуващ и като си има предвид контактната зона с УПИ-4, където е предмет на плана, както и контактната зона с УПИ-2, доколкото виждам, да се промени регулационната линия и съответно да ни бъде отредено самостоятелно УПИ-8 в рамките на нашия имот, като в бъдеще наши инвестиционни намерения, които сме в състояние да реализираме, се съобразяваме изцяло с сервитутните отстояния на инженерната инфраструктура и при необходимост дори ще регулираме, учредявайки сервитутните отстояния на необходимите присъединителни предприятия. Имам информация, че съществуващия собственик, който ни е със собственик по предходна регулация, има желание съответно неговия имот 172, който към днешна дата е в множество урегулирани поземни имоти преотреждан. Имаме информация, че той би желал УПИ-2 да бъде изцяло по негови имотни граници, но това е вече въпрос на негово желание, на негово действие от страна на това. Така че нашето предложение вкратце е да бъдем, съгласяваме се с регулационната линия от към УПИ-4, но имаме желание нашата имот 173 да мине по имотната ни граница, създавайки ново съществуващо УПИ-8 173 само. Това е нашето мнение. В писмена форма ще депозираме в РайОН Младост всичките наши мнения, становища и предложения. Благодаря ви, господин Николов, за вашето включване. Благодаря и аз. Има ли други желаящи да се включат? Не виждам друг желаящ да е подал сигнал за включване в днешната среща. За това още веднъж ще ви напомня, писмени мнения и предложения по проекта се подават в срок до 24 март включително. Заключителната дискусия ще се проведе на 27 март от 17:30 часа чрез платформата Webex. Линк има публикуван на сайта на района, както на сайта на НАК и на Столична община. Благодаря на всички за участието в днешната среща и ви пожелавам приятна вечер.